map A is David Sologashvili from Georgia. На депи А следва квалификационна среща в категория мъже до 77 кг класически стил между Симур Бердиев от Беларус и Сону от Индия. The next match on map A, seniors, Greco-Roman style category up to 77 kilograms between Simur Berdiev from Belarus versus Sonu from India. Публиката, поставяйте своите защитни маски. Благодаря ви. На депи Б победител е ЖОЛАМАН ШАРШЕНБЕКОВ от Киргизстан. Winner on map B, ЖОЛАМАН ШАРШЕНБЕКОВ from Kyrgyzstan. На депи Б следва квалификационна среща